Бедствие. Бедствие трябва да не може да действа на тебе, бе. Те трябва да се 10-40 крача преди него, като при Господ. След умрялото, след гробът, трябва да се направиш. Бедствие върхи тяло, закони върхите животните. Какво показва това? Това показва, че вие сте чисти простаклейшън. Чист простак! Едно магаре по-кали от тебе. Отива профти, души, гледа и дига се едни прани, съдя се едни джирти и бяга. Усята нещо, усята, ко усята, има земетресение, умрял кур, ко усята и съм малко шум, кариерата се смъка в левка. Не вземахме количките, кирките, лопатите, останаха отдолу. Магарето има повече акъл от човека. Така е. Не. Какво става това? Значи човека е по-долу 40 крача от добитъка. Човека... Ще наблюдаваш, ще гледаш, ще анализираш, ще мислиш, платките горе, жик, се въртят, киштракят 3, 5, 8, 7, 2, 1, 0, 3, 4, 7, код, мод, Те знаят www.com.bg България, намерма къде живея. Те намерят, дърте игрес. Нищо не могат намерят. Те трябва да вървиш 40 крача преди всички бели, да ти сега кърлада макъла, какво да правиш и как да правиш и как да се предпазиш. Гледаш го, ясно времето, няма нищо. Тихо, безветрие обаче. Мухите хапят. Ракитите изгоряват, стават лилай. Пчелите се прибират в кошара. Рапчата отихнат. Значи тая затишие пред буря, идва зулум. Тая имаш 1 час за реагиране. Трябва в това време ти да си направиш землянка или подкъпини или където се навреш плътнище или какие трябва да си изнесен, да та няма. Той се седи и се влее, няма един облак, някой кидайва, майката. Пупкат цигари. След 15 минути, като се засинява ето от момко, като се дигна един турмалелък, като се затемнява, неговата майка от дъжд на динамит и облаци и градушка, като заперава половин час, еткий, врангулаци. Градушка. Бой, слънчогледа, царвица, круши всичко на земята, канавката пълна лед да пиеш уиски, да слагаш шопите. Обаче бат Петю седи под република, под джамовите избягал. Спи ракета, няма подали съдът на езура. Докато скара колелото от тигата до езура, да пълня сега да го хвърля. Та, защото пръст губите станаха не такъй. Амки стана, нали ти казва, бягай, бе. Бягай, бе. Няма един облак. Той за нула време ги дойде този облак. Щом пчелите кацат на прелката на кошара и всичко влиза, като че ли здралка ги вкарваш. Да, кацат на Enterpriser, тук самолетоносача с Средиземно море и аеропланите американските се прибират като уда Зулум, по същия начин всичко влиза и се крие кошара в прелката. Пилетата спряха, всичко отина, всичко се обкри. Прижура ракета стана лила и той седи в блямата. Не, тази цигара, угасна, не? Плъма, бат Петю събра спинингите работи, айде да бакалъм нагоре по ямача и замина. Пусна се по асфалта, скри се в саите, пера, градушка, да дойдахме тук до Белия бряг, бат Петю се напълни чантата с круши, хубави втасани всичко на земята, ти върбутай колото и пцове по този ямач, как кизени, царулите се плъзгат те така като кънки. Има майкам, Будала, как ти казва, бягай, ти какво ми викаш, няма нищо, ти само тебе една дърта глава и трябва да мерим с рулетка. Мери той сега с рулетка, будала. Моята дърта глава има акъл. И къде не тегли, избяга. Сега ти върчисти гуми, сручи колела от калищата и въгулци, драпай да се дойдеш до Соляка. Тъпът си пълна. Никой не анализира нищо. Чакат тук в студена. В селото, чакат рейса, чакат го на спърката, пише ЖП бар стейшън. Това е северно. Береги новатърче, Подига новатърче. Бръсне, чукат колената и така. Сива се като рибарски кур на улук, чукат колената, чука. Кой ми чукаш, бе? Никой не чакаме рейса. Виж магарто, виж 8 магарта спрани пред хори майка на завед. Южно седат и се написат и се плескат курища по попа и гат и се зоцкат. Човеците седат на северно курища, как да дойде рейса. Види пред хори майка, удала, как дойде то рейс, той трябва да хупни. Яла, как се ади? Магарто по-къл, ли от човека, така показва. Нация ник път няма да продължи. Ник път!
още 500 години турско, 10 000 години римско, 15 000 години владическо, нъмка още няма да стане.